Здравейте и добре дошли в предаването Извън играта. Дали любов се търси или сама ни тя намира? Светът отвътре да разтърси, сърцата ни да не умират. Това е последният стих, който е написал моя гост днес. Вижте кого съм поканила. Той не е поет, но пише. Може някога и стихосбирка да издаде. Пее обаче фантастично. Още на 24 години печели голямата награда на публиката на престижния конкурс Бургас и морето. Два дни преди рождения си ден, на вашето внимание, порасналото момче Стефан Илчев. 12 април наближава 1982 година. Да, имам спомени много пресни от тогава. Бургас. Така е. На брега на морето. Какво ти е разказвала майка ти за този ден, на който ти си се родил 12 април? Лесно ли си дошъл на този свят или е било мъка голяма? Не ми е разказвала в подробности, обаче има една много интересна история покрай 12 април. Да, 1982 година. Майка ми и нейната сестра са родили мен и братовчет ми в един ден. Това граничи с чудо, наистина, при времена, в когато не може това да се планира, да няма, нали, не е секция, а естествено раждане. Така че и две сестри раждат в един ден. И това е най-интересно, че братовчет ми е роден през деня, а аз съм малко по-късно вечерта. Тоест ти братовчет си роден така наречения астрален близнак. Точно така. Кой е Стефан? Имаш ли дядо Стефан? Баба ми се е казвала Стефка, за съжаление аз не я познавам, не съм я виждал. Братовчет ми се казва Георги, всъщност и двамата сме кръстени на бабата и дядото от страната на майка ми. Знакова дата е 12 април. Тя е свързана с космоса и преодоляването на границата между Земята и космоса през 61-ва година. Чувал ли си за Юрий Гагарин? Естествено, че съм. Те дори като малък така ми казаха, че съм Гагарин. Всички като деца сме си мечтали да станем космонавти. Ти обаче си искал да станеш стоматолог. Точно така. Не, това не е сериозно. Майка ми беше зъботехник и целият този процес на създаването и моделирането на зъби, които след това ще са част от нечия уста, ми беше толкова интересно и знаех буквално стъпка по стъпка какво следва. Тя работеше, мостове тогава се правиха. Иначе почти във всички останали стаи, където се правят изкуствените зъби, нали, протези, метал, керамика, целият този процес беше изключително интересен за мен. И реших, че не искам аз да ги правя, искам да взема мерките от самите хора, пред да ги предполагам по някакъв начин, защото аз съм я много обичах да ходя за болекар. И това нещо продължава до ден днешен. Нямам страх от машинки, нито ме е страх от инжекции, такива неща. Въобще няма. Лъжеш ме? Не. Ма няма човек, дето да му е приятно да ходи на заболекар. Еми, явно аз съм не човек. Оттам дойде тази мечта. Исках това да бъда всички нейни приятели и съученици, повечето от тях са някои заболекари. Защо се провали тая мечта? Защото музиката измести всичко. Как стана така? Майка ми ме заведе на прослушване в хора при Младежки културен център в Бургас, защото е слушала вкъщи как си пея, аз нямах никакво понятие от английски, повтарял съм каквото чуя, като нормалните деца по това време. Но е чувал, че имам някаква музикалност. И бяха разлепени афиши с целия град, че набират нови хористи. Срам, естествено, аз тепърво ще влизна в тинейджерските години, пубертет. Срам, да, как в хора. Едно време, като ти кажа, че пееш хора. Че пееш хора. Голям срам. Голям срам, така. Аз не бях по-различен. Ти се чула ли беше тогава, защото още повече. По принцип, от малък трябваше да нося очила, но пак, нали, по същата причина, че е доста подигравателно, вече не ми пука. Да, защото ако си се чула и пееш хора, това е дъното. Това е еталона. Това е дъното. Еталона за дъно. И какво и майка ти те води? Заведе ме и просто тогава беше първият ми допир с музиката и много ми хареса. Не познавах нотите абсолютно. Нищо не знаех. Пял съм в училищния хор от първи до седми клас в училището, в което бях. И след седми клас вече, когато трябваше наистина да вземеш окончателно решение, а благодаря на майка ми и на баща ми, че винаги им се оставили да взем моите си решения самостоятелно, без да се мести и да ми натрапват техните желания. И рисувах много добре. Да, това беше едната възможност. Другата, която е мечтата, естествено да бъда стоматолог. И музиката дойде на най-късен етап всъщност, но пък се оказа решаваш този късен етап. И аз в 8-ми клас
първи път се запознах с петолинето и с нотите. В 8-ми клас. Това не е късно. Това е пенсионна възраст за човек да започне да се занимава с музика. Ама ти се запознал с нотите, ма не можеш да свириш на нищо, само пееш. Е, свирих и на пиано, нямаше как. Обаче... Беше задължително, но не ми е било любимо, признавам си. Госпожо Панчева, която ми е любимия учител от училище, съжалявам, че дам тези отговори, но винаги трябва да съм искрен. Трябваше много да свиря, напредвах бързо, но в крайна сметка не мога да кажа, че ми е било много приятно да свиря на пиано. Не си мечтал да бъдеш като баща си моряк? Причината за това е, че негова няма по 8 месеца вкъщи. Може би това е повлияло на мен като млад, нали, като дете. Естествено, няма как да не липсва човека, който ти е баща. Крайна сметка. И по 8 месеца го няма вкъщи, за да може, благодарение на това, в крайна сметка, майка ми ни е възпитала да уважаваме това, което той прави, защото него го няма, именно за да може нашето семейство да съществува, защото финансовата част беше изключително важна. Имам сестра по-голяма, с която с много малка разлика, двама ученици след това, двама студенти наведнъж. Никога не мога да кажа, че било розово финансовото положение вкъщи, но сме се справили и ние сме се отнасяли с голямо разбиране и към двамата. Но това е нещо, което може би ме отдалечило от тази професия, от моряшката професия, знаейки, че един ден, ако имам семейство, те няма да могат да имат реално баща 24 часа в денонощието наличен, да е на лице. Очертава ли се семейство на прага на 39-та. 12 април да питаме, нали, космоса. Да. И не знам, не мога да кажа, че бързам към това. Не мога да кажа, че съм ударил ръчната и съм спрял. Не съм от хората, които 24 часа в денонощието са ангажирани само единствено в професията си и това да са непрекъснато да са дейни в тази посока. Искам нещата да се случват бавно, плавно и когато аз съм готов за тях. Не съм от хората, които да... Има един глагол ручкат, не знам. Да. Да ручкаш непрекъснато нещо да се случва. Нали, трябва да си подготвен за това. Именно за това мисля, че нещата при мен се случват малко по-накъсен етап, но ги осъзнавам. Как да си обясна, аз лично, една от последните ти публикации в Фейсбук, стих «Дали любов се търси или сама ни тя намира, светът отвътре да разтърси, сърцата ни да не умират». Много хубаво си го написал. Не, тук има нещо. Не ми казвай сега. Тук има нещо. Има някаква конкретна причина, Стефане. Има конкретна причина. Ако има, обещавам да напиша следващия стих. Просто при мен това е нещо, което много рядко споделям, че аз наистина и пиша, но рядко си позволявам да споделям такива неща. И това буквално се изля, но не можах да го довърша. И това 40 стиха... Ма няма нищо конкретно? Не, няма. Ко човек? Не. Не? Не. Стихосбирка? Някой ден. Това е нещо, към което се стремя, но искам да има достатъчна бройка, да не са някакви 5 странички. Искам да има така да е богато творчество. Кога започна да пишеш? 2015 година. Имаше периоди, в които през нощта, буквално едно след друго, през 4-5 минути и нямат нито една. Едно с едно да си прилича и да са на една тематика. А като имаме предвид ти колко много спиш, то ще бъдат едни томове с стихосбирки. Шегувам се, разбира се. Много обичам. Просто да винаги си разказа колко много обичаш да спиш. И че любимият ти предмет е възглавницата, освен телефона, чашата за кафе. Mm-hmm. Нали? Mm-hmm. Така е. Много хора са ми гостували тук от Бургас, талантливи хора. Какво е сипал Господ върху морския бряг, за да се родят толкова пък талантливи хора в този Бургас? Възпитанието. Да слушаме хубава музика в Бургас. Да слушаме музика, написана от композитори, които са създали ни от най-големите хитове в България. И то не от вчера, не от ония ден. Хитове, които се пеят до ден днешен, евъргрийни. Ние сме отрасваме, всяко едно дете отрасва с тази музика. И затова бургаското звучене има много, много е много характерно и винаги мога да познаете кога е една песен написана от бургаски композитор или от Бургас и морето. Това е град, който има наистина традиции в музикалната култура. И не само в музикалната, в театралната. Просто ние сме свикнали да растем в такава среда. Райна Кава Иванска, родена в Бургас. Също бургазинка, да. И е почетен гражданин на Бургас вече. Ти защо избрах консерваторията да учиш опера, а не естрада или джаз?
Трябва да се върна пак на пианото. Върни се на пианото. Връщаме се на пианото. Ами единственото място, на което нямаше пиано в кандидат-студентските изпити, беше оперно пеене в Музикалната академия. И аз си казах, или там, или в казармата. Въпреки, че и в казармата исках да отида. Приехаме първи списъка. С оперното пеене? Да. А защо след това не продължи? Продължих, учих в Австрия. Пак пианото е виновно? Или? Не е виновно пианото. В академията пак трябваше 3 години да свириме облигатно пиано. Няма как. Мисля, че имам 3 на изпита и въобще не се притеснявам да го кажа. Но пък съм завършил, дипломиран съм и никой не ми е поискал дипломата до ден днешен. Това е друг въпрос. Заминах за Австрия да уча магистратура. Имаше огромно прослушване в Музикалната академия, буквално дни след като си взех държавния изпит. Магистратура пак за опера? Да. Ага. И се явих на това прослушване, въобще нямах никакви надежди. Явяваха се хора, солисти на Софийската опера, на Музикалния театър. И мен стана така доста странно, когато от над 100 човека бяха избрани 3-ма и аз бях в тази тройка да отидем да уча магистратура в Грац. С обещани стипендии, нали, с пълно образование, с намиране на място, къде да живееш. Нормалните неща така. Да учиш в Европа. Ние тогава все още не бяхме там. Говоря за Европейския съюз, иначе на картата все още сме там. И заминах, но доста неприятно бях изненадан, че това, за което са ме подготвили в България, се оказа на много по-високо ниво от образованието в Австрия. Много странно звучи в държава, която е също с традиции, все пак родината на Моцарт. И отиваш и се чудят как може да знаеш италиански, как може да почнеш да... В същия ден, в който си пристигнал да имаш репетиция след пътуване 18 часа с автобус, да отвориш клавир и да почнеш да пееш. Не, да... И викай, знаете италиански. И как няма да знам, нали все пак... 3 години съм го учил в София. И едни такива много натрупвания, които доведоха до мисълта, че аз не знам дали мога да взема нещо повече от това, което имам като знание до момента. Тогава и семейното положение финансово не беше най-цветущо. Всичките неща, които ми бяха обещавали, стипендии и така нататък, абсолютно нищо не се е случило от австрийска страна. И след третия месец аз реших, че е време да се върна в България. И в Софийската опера дойде най-голямото разочарование за мен от операта в България. И тогава си казах, че наистина нямам какво да дам на това изкуство, на този етап. След това пак записах още една магистратура в София и в Музикалната академия. Това вече дойде на по-късен етап. А има ли български артист, български певец в операта, който да си го гледал? Ай, така. Има, да, и съм от щастливците, които са гледали и Райна Кабаеванска на живо, и Гена Димитрова, Светла и памет на живо, и Никола Гюзелев, Светла му памет на живо. Но може би най-дълбоко в сърцето и в съзнанието ми и като глас, и като игра, като поведение на сцената и извън нея е Дарина Такова. Стоп! Не! Беше едва 18 годишен студент в консерваторията по оперно пеене. Мой фен, когато аз бях звезда и шествах по света с пеенето си. Той ми се обаждаше години наред, за да ме пита как съм. Днес това внимание от негова страна, това постоянство в приятелството и в това внимание се превърна в едно голямо приятелство, защото Стефан е голям приятел, той е другар в най-прекрасния и комплексен смисъл на тази дума. Той е, смело мога да кажа, че е в топ-3 на моите най-скъпи хора. Живота ми въобще. Толкова е мил, толкова е добър, толкова е внимателен, толкова е щедър в малките и големите неща. Толкова е постоянен в това внимание, в това приятелство. Обича да прави, да прави изненади, да създава настроение, да създава радост. Има невероятно чувство за хумор. Говорим си с часове и няма изчерпване. Отново казвам, обичам те и ти пожелавам всичко най-великолепно в този живот. Всичко, за което мечтаеш, да се сбъдне по най-добрия начин и да те прави безкрайно щастлив.
и доволен. Защото ти го заслужаваш. Обич! Дарина и да не пее, пак е звезда. Факт. А знаеш ли, като ми задават въпроса с какво ще се похвалиш, с какво се гордееш и така нататък. Как да се чувстваш след тези думи? На човек, на който си бил фен и то ревностен фен, да ти допусне до личното си пространство, до дома си и да споделяте такова приятелство, каква по-голяма награда може да има човек и не знам, за мен емоционалната реализация на един артист е много по-важна. Защото не със всяка песен и не със всяко излизане на сцена може да покажеш максимум от себе си. Но в едно такова приятелство нямаш право на крачка назад. Добре, Дарина, не ти ли се сърди, че обърна жанра? Не, напротив, това от хората, които винаги съм подкрепили и голяма част от моите колеги ми казаха, че съм взел правилната крачка. И обкръжението и приятелите ти трябва да са ето такива. Хора, които са се доказали като човеци, като приятели и не на последно място в работата си. За да могат буквално тази среда да ти създава, то не е илюзия, то е да ти създава хоризонт, към който да се стремиш и да вървиш и да знаеш, че не си сам. Не, моя, не звъни така. Моя, не звъни така. Чучко Жорко се обажда. Надявам се, че те намирам в добро здраве и добро настроение. Надявам се, поздрави на целия екип на предаването. Възхищавам ти се, знаеш много добре. Продължавай да радваш хората с уникалния си глас. Продължавай да бъдеш добър човек. Пожелавам ти скоро завръщане на сцената, както и на всички колеги. Защото на артиста мястото му е на сцената. Искам да си здрав, да се пазиш и да не се променеш. Защото такъв си идеален. Много поздрави! Ей, Джоре! Ние с него като две капки вода ли се запознахте? А, не, много по-отдавна се познаваме. Още мисля, че бях студент, ако не се лъжа, в Националната библиотека имаше едно заведение, така. В което имаше караоке и там сме се събирали, там сме се засичали. Никой толкова много смеяли. Никой не си мисля, че си чел книги в... Шегувам се. Между другото, ходил съм само по хубави поводи и съм пял в Националната библиотека. Така, и с Жоро Низамов там се запознахте? Там се запознахме, да. Изключително готин човек, винаги е супер позитивен, а иначе в капките много ми помогна в изграждането на образите. Няма... Всъщност ти след това шоу стана така истински популярен. А спомняш ли си, когато си бил на 24 само, и си спечелил наградата на публиката на Бургас и морето? Спомням си прекрасно този ден. Това беше първото ми излизане на сцената на Летния театър. И то с песен, която е писана за мен. Да, дуетна е песента с Жоро Диогеров. Милен Македонски не събрава в този дует. И когато това се случва, тогава за първ път бяха пуснали вот с SMS на Бургас и морето и като гледахме гласуването, че печелим тогава награда на публиката и някакси тогава дойде при мен първия сигнал, че нещо трябва да се случва и има мегдан и за мен е на поп-сцената и тогава реших, че искам да имам самостоятелни песни. Искам да пиша композитор за мене, да видя как аз би се почувствал в тази среда, в тази музика. Въпреки, че никога не съм прекъсвал да слушам поп-музика и да пея поп-музика, дори и по време на образованието си в Музикалната академия. И ето, че имало защо. Не ми е попречило, напротив. До ден днешен ми помага, защото тази основа, която дава оперното пеене, нито едно друго пеене не може да даде. Добре, сега рязко сменяме темата, ама много рязко. И отиваме при един друг човек, където ще видиш за какво става въпрос и какво след това ти пък трябва да ни разкажеш, което няма нищо общо с пеенето. Така. Не знам дали си спомняш, Стефчо, как се запознахме, ако не ще ти припомня. Естествено, в един пиано бар. Аз всички си се запознал в пиано бар. Те харесах, едва ли ще си спомниш какво съм ти казала. Да, много добре спомням. Ще даваш пари да се разпознаеш с мен. Че заслужава много хора да разберат за тебе и че е крайно време и медиите да научат за тебе. Ще те накарам да разкажеш как хранеше маймуните в Индия, на какво ме подложи, за да отидеме до мола и да разкажеш подробно
Какво представлява фешън дискотеката в Индия? Не, защо? Меги, благодаря ти за всичко, което си правила за мен, защото това е човека, който е от първите, които ми е подал ръка, именно за да може повече хора да чуят и да разберат за моето съществуване. Ако не се лъжа, мисля, че първото събитие, на което съм бял, беше бизнес дама на годината. Тогава някакси се станахме като екип и почнахме да работим заедно. Но аз много обичам маймуни, това е факт. Но там са навсякъде. И спирахме буквално на една, то не мога да му кажа, булевард и улица с един порутен... Каква беше целта на пътуването? Не ми кажа, че си тръгнал за Индия да гледаш маймуни само. Меги, както всички знаем, държи правата за много конкурси за красота. И българска страна имаше конкурс световен. И отидохме, да. Просто изяви желание да пътувам с групата българската и нямаше и проблем. Така. И освен, че отидох, даже и пях на финал на конкурса световния. Така. Но маймуните, моята голяма, една от големите ми страсти, спряхме специално да купим бананчета, за да мога да ги храним и те почнаха да прижат и да идват и да идват и да идват. Тя, Стефане, бързо, махай се, те носят болести, зарази. Аз клякам и искам да е буквално да дойде до мене. Но не успя да дойде до мене маймунката. Така подхвърляхме само банани. На какво съм е подложил доходенето до мола? Излизането от хотела, въобще от вратата, портала, последното възможно заграждение, всичко е прекрасно, зелено, хубаво в момента, в който излезеш навън. Се сблъскваш с мизерия, което е, може би, много меко казано. Мола представлява един така приличен търговски център. А това в Делхи ли е? Къде? В Делхи. Да. Приличен търговски център, но канализацията някакси не беше много добре устроена. На места капеше по главите ни. Безстрашна мръсотия, да, няма какво. Какво отивате да търсите в мола? Трябваше да търсиме. Аз много исках да си взема анасон, защото много, много обичам и търсих анасон. Не знаех как се превежда на английски. Опитахме по всякакъв начин да им обясни все пак, че там дълго време са били, нали, знаят какво е английски език, но не можахме да се разберем и така не можах да си взема анасон. Другото нещо, за което Меги е много така, не мога да кажа, ме мрази, нали, но има една огромна статуя на един бог, който е маймуна, не мога да му кажа името в момента. Тя наистина е огромна и прибирайки се до въпросния фешън кафе, спряхме на едно кръго, което там, ако спреш, е много вероятно да не мога да се качеш обратно жив в колата. Но аз казах на шофьора, моля ви се, нека разпредна се, направим снимка. Ти луд ли си? Нормален ли си? Всички имаме снимка, така че Меги, аз ще пратя тази снимка, ако все още няма, ще ти напомня, за спирането на кръговото. А иначе фешън кафето представляваше нещо като верига за бързо хранене, нали, отвънка добре брандирано. Като погледнеш от тераста долу покрай кофите за смет, имаше дюшеци, на които спат хора. А горе музиката беше типичната тяхна тендере, и само това, независимо каква песен звучи, това отгоре на живо имаше бенд, който върху тази музика, която може би има някакъв по-дискоритъм или така нататък, всяко нещо преминаваше и ти фини на 10-та минута вече почва главата ти дрънчи, но все пак трябваше да уважим домакините. Липсва ли ти това сега, че не можем да пътуваме както пътувахме? Не можем. Това ми е една от най-големите мъки, защото когато си взимам почивка да пътувам, винаги е било след нова година и след такъв натоварен период. А сега, дори като няма и натоварен период, и като знаеш, че имаш време и не мога да пътуваш. Как живееш сега? От какво се издържаш? Концерти няма? Няма концерти. Как да се издържам? Никак. Просто явно съм бил по-разумен и каквото съм спестявал и... Инвестирал си някъде? Не съм инвестирал. Не съм. Няма много бизнес нюх за тези неща. Просто си спестявал? Да, спестявал съм си лека по лека. Човек знае 2200, не говоря за себе си в случай, защото знам какво и да нямаш, знам какво и да имаш, но сега съм в някакъв балансиран период, в който то няма и какво. Наистина, аз дори да искам да вложа в нещо, първо не мисля, че в момента не може да се пътува, за съжаление. Да. Но надявам се, че това ще мине скоро. Два дни преди да навършиш... Ти си мъж, сен. 39, ще го кажа. Не ми не ти лечат? Знам, че не ми лечат. Не ми не повярват пък зрителите най-накрая. Смяташ ли се така, че си постигнал това, за което си мечтал на тази възраст?
вече като си жив и здрав, да чукнеш 40 нататък, ще говорим. Аз ще ти кажа какво е нататък. Факта, че не спирам да мечтая, може би е нещо, което продължава да ме води напред. За какво? За нови песни, за нова музика, за нови пътешествия, за работа с още нови хора, в които са в търсене, така че ако има композитори, моля ви се, пишете песни, пращайте, намерете ме, не съм се скрил никъде. Искам това да правя, това съм избрал за своя избор. Много на късен етап осъзнавам нещата, които са ми се случили, които благодарение на труда и на образованието съм постигнал и на възпитанието обаче. И не съм от хората, които се глава замайват вече, дали се го три пъти по телевизията и вече едва стъпвам по земята. Не, напротив, за мен това е част от моята професия, която аз съм избрал осъзнато. Осъзнаваш като своя грешка това, че допускаш лесно хората до себе си, като разочарование ми звучи. Има и разочарование, защото когато си отворена книга, няма как всеки един да чете правилно. Затова има хора, които остават, има хора, които бързо и окапват. Имаш ли големи и тежки предателства, такива, които да те... Големи и тежки, за които да се тръшкаме, едва ли не, не, не да съм се такъв не. Тип, и слава Богу, който ще тръгне да страда, не. Нещо много да го боли, не. Много е странно, че дори в личните отношения, и не знам, много е, обяснявам го, че има някакви нещо като бутон или като ключ, в момента, в който штракне, на другия ден аз просто спирам. И това за мен е много добре, защото не си товаря съзнанието с излишни мъки, вече там сърцераздирателни истории. Ми не, не мисля, че трябва да е така. Взимам най-доброто, което е било и продължавам напред. Към нещо, дай Боже, още по-добро. Когато се срещам с нов човек, аз винаги им казвам, че аз не усещам огромна разлика, нали, това не е може би похвала, от когато съм бил примерно на 15, на 19, на 25 и сега на 39 в себе си. Да, променил съм се. Всеки човек се променя. Ако иска се развива, трябва да се променя. Но това, което е вътре тази капсулка детската, тя стои и непрекъснато излъчва. Запази си я. Това ти пожелавам за рождения ден. Да си я запазиш. Дай Боже, още... Финал. Да. Попей ми, ама от някоя ария. Измисли го ти за финал. И преди рожден ден. И преди деня на... преодоляването на границата между небето и земята. Айде ти го измисли. Може би Моцарт. Ами, с Моцарт се дипломирах, но винаги съм бил привърженик на белкантовата музика, на Белини, на Доницети. И партията, която съм пял също е Немурино от Любовен еликсир. Въпреки, че не съм се разправил, но... Quanto è bella, quanto è cara, più la vedo e più mi piace, ma in quel cor non son capace, lieve affetto di respirar. И така нататък. Нищо още с това, което е като поп глас, но ето това е. Стефане, не съм специалист и опера трябва да пееш. Слушам и изпълнявам. Ето. Бъди жив и здрав. Благодаря ти, че дойде в студиото. Благодаря за поканата и за всички изненади. На всички зрители да пожелая да бъдете здрави и слушайте повече хубава българска музика. Това беше всичко в днешното издание на Извън играта. Сега останете с предаването БНТ на 60 и Драго Драганов, разбира се. Ще се видим следващата събота.